И здравейте на всички, аз съм It5D и днес ще си поговорим малко за така наречения хейт, който пространства и социалните мрежи и най-вече в YouTube. Защо искам да говоря за това? Защото всички сме били жертви на хейта, дали преди, дали сега, няма значение. В момента и моя канал е хейтван от един човек. Ще го поговорим малко по-късно за него. Сега сигурно заради тази тема самия клип ще бъде нахейтен още преди свършването му. Или от теб? Да, ти, точно ти! Но ако поне малко съм те заинтригувал, изгледай клипа до края. Ако сте хейтър, да, знам, всички сме били или сега сме. И това е най-големият проблем, че винаги ще има първи път. И когато видиш, че да хейтваш е лесно, и просто си сменяш каналчетата и си като леле, на този му***ах мечтите. Ами, всъщност, не е така. Повечето хора, които вече имат някакъв опит в YouTube, ще знаят, че това е един човек. Няма да се притесняват. И да, ще им стане гадно, но ще отидат, ще репортнат канала на така наречения хейтър и всичко приключва. Дори никога да не са ви хейтили, вие със сигурност сте. Представете си, хвърлите 3-4 часа труд за един клип и някой без живот дойде и ви го нахейти. И то без никаква причина. Ето и един от тях, така наречения AlexCraftBG или DarkSlayerBG, момчето, което го познавам лично. Да, всъщност има си проблеми в живота, като визия, смисъл, нищо лошо, познавам го и лично. Нищо лошо. Но вече почвам да се дразни с това, което прави в социалните мрежи. Опитва се прави на голямата работа. Дори няма собствена идея за клип. Просто проси реклами, дейли чужди аватари и си ги представя за свои. Също и защото не може да събере абонати и хора, които да го гледат, си прави фейк профилчетата. И именно с тях се абонира за себе си, харесва си клиповете и хейти други хора. Просто, нали, все пак, той е от тея мощните хейтери. Що, в смисъл? Що да ти набие дисовете, мама му стара? То е над нещата. В момента ми е блокнал канала и аз неговия, но все пак се радвам, че нямам да имам нищо общо с него. А и се опитат да каже, че не е той. В началото той, ако погледнете старите ми клипове, да, те събираха доста харесвания, защото именно хвърли 3-4 часа труд за един клип минимум. И този малкия пикно дойде и ми ги нахейти. Но, все пак, да. Опита се да ми каже, че не е той. Прати ми някаква снимка, където се изляза от профила и показва само неговия. След това, пича и спря да ме хейти. Що годе, 2-3 клипа нямаше хейт. И изведнъж той отново се появява. Изведнъж джам, 10 дизлайка. Когато имам примерно 7 харесвания, и я примерно 7-0 и отивам да ям. Връщам се, отварям клипа и 7-10. Смятайте. И да, опита се даже и да ме садне още повече, като ми коментира клиповете. И това ти беше и най-голямата грешка, пичага. Долу в коментарите всичките профили, които си направил, те абсолютно показват, че това си ти. Така че просто няма какво да кажа повече за него. Ако тръгне да ви проси нещо, винаги имайте едно на ум, защото ще ви види канала, ще ви вземе идеите и проектите, които сте намислили и сте хвърляли ужасно много труд за тях. И накрая ще си ги представи за свой и ще ви набие хейтчето. Да, това беше от мене. Аз бях It5D, малко по-кратко клипче, но все пак надявам се да ви харесва как говорим за такива теми. Ще има още такива подобни клипове и да, няма се клипа ви е харесал и до скоро.